Здравейте, скъпи приятели! Първо искам да благодаря на Горан Кисьов за чудесната шапка, която е направил за нашата рубрика с вашите въпроси. И веднага да се насоча към тях, тъй като и тази седмица те са много. Разбира се, в центъра на вниманието отново са гумите, всичко това, което се случи по време на неделната гран-при на Великобритания на пистата Силвърстон. Започвам с въпроса на Ангел Павлов, който ме пита дали в основата на проблемите с гумите миналата неделя в Великобритания не е характера на пистата, много бързите завои и липсата на прави, на които гумите да се охлаждат. В огромна степен, наистина, характера на пистата Силвърстон е една от причините, поради които ние наблюдавахме тези фойерверки с спуканите гуми по време на Гран-при на Великобритания тази година, но не е единствената причина заради проблемите, които имаше с използването на гумите. Много дълго можем да коментираме всеки един от компонентите, които доведоха до тези инциденти с спуканите гуми. А след това ще поговорим и за така, другата страна от политиката, довела до това състояние на използването на гумите в момента в Формула 1. Но нека започнем наистина с характера на пистата. В огромна степен наистина спецификата на Силвърстон обуслови тези спуквания на гумите, за които говорим, защото за разлика от трасето в Барселона, което е близко като характеристики до Силвърстон, но все пак е различно от него, на Силвърстон гумите са постоянно странично натоварени, тъй като бързите секции са почти залепени една за друга. Гумите нямат време, нямат пространство, в което да се охладят. И при положение, че една група от фактори при тяхното използване бе също в така предпоставка за използването им по този агресивен начин, всичко това доведе до тези изпуквания, които наблюдахме в неделя. Освен самия характер на пистата и липсата на пространства за охлаждане на гумите по време на тяхното движение, след подробния анализ, който в Пирели направиха, станаха ясни още няколко факта, още няколко фактора, които са много любопитни изобщо за работата на гумите във Формула 1 в момента и нивото на противопоставяне, до което са достигнали отборите при тяхното използване в шампионата през тази година. От Пирели отбелязаха, например, че налягането в гумите е било по-ниско от предписаното. Това е било направено от част от екипите, за да може именно автомобилите да работят перфектно върху спецификата на Силвърстон с тези много скоростни, бързи завои, които следват един след друг. Бекет, Чапъл, Копс, това са места, на които автомобилите преминават с много висока скорост и се търси максимален контакт при излизането от тези секции, за да се увеличи скоростта на движение на автомобила. Ако си спомняте по време на надпреварата, тогава, когато гумите на Фетел бяха сменени, той получи инструкция от Гиом Рюклен, неговият рейс инженер, че налягането в гумите е повишено, за да се избегне опасността от спукване, и това повишено налягане може да влияе върху стабилността на автомобила и управляемостта, така че той да го има предвид. Това бе едно само от доказателствата на така, разглеждането на компонента налягане в гумите сега, когато разказваме подробно какво и как точно се случи и защо изобщо се случва в съвременната Формула 1 подобно нещо. Втория компонент, който има ключово значение за събитията от Силвърстон, е ъгъла на сходимост, прекалено агресивния ъгъл на сходимост на колелата, който бе избран също от голяма част от екипите за състезанието в Великобритания. Този фактор плюс високата температура на асфалта, 30 градуса, при положение, че в петък времето бе много лошо,
пистата бе много по-студена и практически никой не изпробва работата на своя автомобил с агресивно поставени като наклон задни колела, доведе до прекомерното претоварване отново на бордовете на гумите. А пък това агресивно поставяне под малко по остър ъгъл на гумите дойде пак от характера на пистата, защото с използването на агресивен кембър се търси пак стабилност при преминаването на тези високоскоростни секции на Силверстоун. Ако си спомняте 2011 година състезанието за Гранд При на Белгия, тогава Адриан Ньюи и типа на Red Bull постигнаха невероятна победа, използвайки техниката на ръба на нейните възможности. Тогава предните колела на Себастиан Фетел бяха поставени под 4 градуса и 3 десети, при положение, че от Пирели бяха предписали максимален кембър, максимален ъгъл на сходимост 4 градуса. Адриан Ньюи и тима бяха отишли една идея по-напред в агресивното използване на гумите, за да могат обаче с тези много агресивно поставени гуми да намерят стабилност при скоростните завои на СПА, а пък това да им позволи да повдигнат максимално задницата и така да постигнат желаните аеродинамични ефекти и скорост. След това състезание FIA постанови абсолютно за всички отбори максимален ъгъл на сходимост 3,25 след като имаше комуникация с Пирели. Отборите отиват наистина твърде далеч в всяка една възможност, в използването на всяка една възможност за достигане на възможно по-висока максимална скорост, на по-бързо загряване на гумите и предимство спрямо съперниците си именно в тази ключова част от техниката във Формула 1. Третата група от причини, довели до тези проблеми в използването на гумите, е свързано с тяхното разменяне върху самите оси. Още по време на Гранд При на Монте Карло имаше информация, така се заговори, че в Мерцедес разменят позициите на задните гуми, за да могат по-лесно да ги загреят. И като доказателство за тази теза и факт по-скоро, мога да покажа тази снимка, на която много ясно се вижда как гумата на Пирели върху задната ос на Мерцедеса в Монте Карло е монтирана в обратна посока на движението, оказана с тази стрелка. Гумите не могат да се монтират механично, разменяйки позицията си, тъй като четох и подобни коментари как вътрешните бордове станали външни и цялата структура се променила. Не, не е така. Просто се променя мястото на гумата, завъртайки я на 180 градуса. Но външният борд остава външен борд, вътрешният вътрешен. Тъй като и гумите се монтират върху джантите от Пирели, те не се монтират от отборите. Отборите могат да променят налягането в тях, температурата, с която ги загряват в отделата, но не могат да променят мястото на гумата върху джантата. Промяната на позицията обаче от ляво в дясно е свързана с промяна на използването на структурата на гумата, тъй като вътре има диагонално разположени нишки, които в случая са от метал тази година. Нали, това е големия проблем, че са метални, а не карбонови, пък метала е по-топло проводим, води се до по-високи температурни разлики вътре в гумите и затова има част от проблемите, които наблюдаваме с износването. Но, за да достигне по-бързо оптимална работна температура гумата, при Мерцедес използвали този много интересен начин на работа на гумите, който обаче е и доста рискован в дълга серия от обиколки. Любопитно и това обаче, че по време на състезанието на Силверстоун, поне според снимката, която аз много внимателно анализирах от нашия фотограф Артър Тил, се вижда, ето тук, се вижда, че гумата на Хамилтън, която се спука, е поставена правилно в посоката на движение, оказана с стрелката от страна на Пирели. Така че
Конкретната причина, поне за спукването на гумата на Льюис Хамилтън, не е размяна на гумата върху задната ос. Но ако съберем всички тези компоненти, характера на пистата, наляганията в гумите, ъгъла на сходимост, някъде там е отговора на тези толкова сериозни проблеми, които възникнаха с гумите по време на състезанието за Гран-при на Великобритания от чисто техническа гледна точка. Сега, ако продължим с темата вече с използването на гумите по принцип, с развитието им в Формула 1 през последните няколко години, с това защо един единствен доставчик доставя гуми в Формула 1, темата е много дълга. Част от тези въпроси вече сме разглеждали по време на нашите предишни рубрики, но това, което ми се ще да кажа на първо място е, че промяната в моделите гуми от миналата година спрямо настоящата бе направена по искане на отборите след дълги съвместни съвещания на техническите екипи от страна на отборите, от страна на Пирели и на трето място от страна на носителя на търговските права Бърни Екълстън. Аз съм много изненадан, когато чувам някои коментари от страна на Бърни, при положение, че той бе един от хората, които най-активно настояваха миналата година гумите да се променят, защото състезанията били станали твърде скучни и безинтересни във втората фаза на шампионата. Що се отнася по принцип до политиката да се използват гуми само на един единствен производител, то тя започна от времето на Макс Мозли, тогава, когато по този начин се търсеше някакво намаляване на разходите, защото в тестването на гуми, в дългосрочната работа по изграждане на хармония между гуми и автомобил се хвърляха страшно много средства. Тези средства сега са спестени, макар че не мисля, че Формула 1, не работейки в тази посока, би могла да се развива с по-малко средства. Просто лично за мен това бе един подход, избран тогава от ръководството на федерацията, който сега се следва и който би трябвало в някакъв етап от развитието на спорта да бъде променен. В тази посока, например, ми пише Спиридон Спиридонов от Холандия, както е написал, който разказва за едно изключително интересно, той го е нарекал гениално хрумване за това гуми на различни производители в ралитата да бъдат предоставени на всички отбори, които участват в състезанията и те да могат да избират не само гумите на един производител за целия сезон, но и в конкретните състезания да има размяна. Какво мисля по този въпрос? Да, това е много интересна политика. Би било крайно любопитно едно подобно развитие във всяко едно от състезанията, но лично според мен това едва ли е възможно в обозримо бъдеще да се случи в Формула 1. По-скоро, може би, ще се върнем към използването на гуми от няколко производители и ще наблюдаваме отново една безкрайно интересна битка и в тази сфера на развитие на гумите и на развитие на автомобилите към конкретен тип гуми. Нещо, което правеше Формула 1 много интересна като състезание само до преди 10-15 години и още по-назад в времето, ако се върнем към времето на Рено и Мишлен, каква хармония имаха, или Бристон и Ферари, или още по-назад във времето Файрстон и Лотус с Лотус 72 или Ферари с Гудиер. Много-много интересни комбинации, които в борбата помежду си правяха състезанията интересни. Имаше гуми на едни производители, които бяха добри на един тип трасета, гуми на други производители, които бяха добри на друг тип трасета, на сух, на мокър асфалт. Лишени сме сега от тази битка. Имаме обаче твърде много теми за анализиране в сферата на гумите и онова, което категорично обаче наистина не мога да се съглася, са тези груби обвинения срещу Пирели, че не произвеждат достатъчно добри продукти, за да има хубави състезания.
Те просто изпълняват онова, което бе поискано от тях. А пък подхода на отборите в използването на гумите е напълно обясним във Формула 1, защото там всеки гледа да използва всяка възможност, за да постигне превъзходство и предимство спрямо техниката на своите съперници. Пак в връзка с използването на гумите ще анализираме и друга част от вашите въпроси, но това ще направим при една следваща наша среща. Благодаря за вниманието.